Здравейте и добре дошли в новото видео. Днешното видео ще бъде епизод 4 от поредицата, в която рисувам по библейска история. Ако ви е интересно този път коя история ще изобразя, можете да продължите да гледате видеото. А ако видеята, които качвам, са ви интересни, ще се радвам да се абонирате за канала, като натиснете камбанката, за да получавате всички известия, когато кача ново видео. Също бих се радвала да ми подкрепите с един коментар отдолу под видеото. И това е от мен. Продължете да гледате видеото. Днешната история ще бъде за потомството на Каин и потомството на Сит. И Каин позна жена си, която зачена и роди Енох. И Каин съгради град и нарече града Енох по името на сина си. И Адам пак позна жена си и тя роди син, когото наименува Сит, защото казваше тя: Бог ми определи друга рожба вместо Авел, тъй като Каин го уби. Също и на Сит се роди син, когото наименува Енос. Тогава хората започнаха да призовават Господнето име. След като хората започнаха да се размножават по лицето на земята и им се раждаха дъщери, Божите синове, като гледаха, че човешките дъщери бяха красиви, вземаха се за жени от всички, които избираха. И тогава Господ каза: Духът, който съм му дал, няма да владее вечно от човека. В блуждаенето си той е плът, затова дните му ще бъдат 120 години. В онези дни на земята живееха изполините. А при това, след като Божите синове влизаха при човешките дъщери и те им раждаха синове, които бяха онези силни и прочути старовременни мъже. И като видя Господ, че нечестието на човека по земята се умножава и че всяка мисъл и наклонност беше постоянно и само зло, разкая се Господ, че беше направил човека на земята и се огорчи в сърцето си. И Господ каза: ще изтребя от лицето на земята човека, когото създадох. Хора, зверове, влечуги и въздушни птици, понеже съжалих, че ги създадох. А Ной придоби Господното благоволение. Ето Ноевото потомство. Ной беше човек праведен, непорочен между съвременниците си. Той ходеше по Бога. И от Ной се родиха 3 синове – Сим, Хам и Яфет. А земята се разврати пред Бога. Земята се напълни с нечестие. Бог видя земята и ето, тя беше развратена, защото всяка твар имаше развратно поведение на земята.